цялото отделно. Подрастващо куче, есен 2006. На първо място Делина Роял Трейси Дикси, малък немски шпиц. Ето какво. Не съобщи, защото... Пак ли от Варна? Да. Ех, тая Варна бе тази година. Варна обра медалите тази година. На второ място е Волфган Амадеус Лайт Симфони фон Тита Зелин, среден немски шпиц. Браво! Айде, Тита Зелин, браво! А кучето къде е? Е, там е татко му. Кажи татко му. Ало, татко му да видиме. Таткото на кучето. За ушите и горе. Снимай таткото. На трето място е Каризма of Golden Nicole Сибирско хъски. Браво! Ето таткото на Волф. Злати, снимай таткото на Волф, ако обичаш. На България и на Македония шампион. Чакай само да не се стекова сега. Снимаме малките трябва. Долу, снимам. Айде, прибирайте татъцо. Не, те дадаха на внучето. Дадохме на детето. А това е за Каризма. Айде. Искам да се хвана с снимка. Давай. Снимам тебе съм те отрязала. Каро, Злати, колко голяма е Каризма? 10 месеца. Младо куче 2006. На първо място е Джоко Бой Формика Деино. Браво! Злати, Злати. Ако искаш, кликни до него да се хване. Нямат. Чоко Бой. Ами защо го викаш? Защото си обичаме. Чоко. Да се обастане. Айде. На второ място е Роси Крим Торнадо Чао Чао. Браво! Заминава в Стара Загора. На трето място е Patch of Sunlight Blondie Blue. И това не е от Варна? Да. Ми да го бяхме направили във Варна, бе. Хората ще ни посрещнат, ще ни напоят. Рибка ще ни хванат. Или ние рибка ще хванем. Най-титуловано куче за 2006 година е Буена Хейджи Дейзи 76. Браво! Има 29 часа. Защо си купил куче? Снимай собственика на Буена. Буена сега е тумба-тумба и не може да дойде. Да, бе, медалче. Да не те изпусне, иска да радва. Да. Danke schön. Auf Wiedersehen. Merci beaucoup. Най-титулован развъдник и развъдник на... най-титулован развъдник Голден Никол. Браво! Заслугите са най-вече на дъщеря ми, като грумер и като... И още един развъдник за развъдник на годината, също Голден Никол. Айде още един. Сега вече и аз може да съм тук, че ги водят. Даже не си чуш телефона за дете. Ми да. Развъдчик на годината е госпожа Оля Радева с Самуели. Браво, Оля! Браво, Радева! Най-активни участници на изложби за 2006 година
са госпожите Евгения Маринова и Златина Давидовска. Браво, госпожи! После. Номер 1. Браво! За вас после. Чакай да ми изповядате. Най-добър млад водач. Най-добър млад водач за 2006 година е Александър Василев. Айде, Саша! Браво, Саша! Браво, българско момче! Браво, кебабче! И тази година така. И да продължаваш все така. Чакай сега да го... 50 години най-добър млад водач. След това ще остарееш. След това ще мине в клас подрастващ. Сега ще имаме два конкурса. Чакай, момент. От името на Софийско киноложко сдружение, чийто председател, за съжаление, не може да дойде, искаме да връчим една награда поощрителна за най-голямо и най-активно участие на трите изложби, които Софийско киноложко сдружение заедно с БРФК направи миналата година. И на тия три изложби един развъдник, който се казва Голден Никол, участва с 29 кучета на нашите три изложби. Дай Боже до година с 69 кучета и някой да го ходи. Заповядайте. Да, тази година. А пък аз имам приятното задължение. Онзи ден получих колет от госпожа Лиляна Стойкович от Франция, която дава награди за съдия на годината, за най-куче от северни кучета, което е спечелило най-много титли през годината и което най-добре се е класирало на световното в Полша. Само за момент. Купата е за Чокобой. Айде, браво! Чак от Франция получаваш купата. Браво! От Швеция чакаме ние за шведски край.